ден! Вие сте с поредното издание на подкаста Дела и демокрация, който се осъществява съвместно от програма Достъп до информация и Kaya Productions. Знаете, че така основна задача на нашия подкаст, която сме си поставили, е да представяме тематиката, свързана с достъпа до информация и значението на достъпа до информация за гражданите и за обществото през конкретни казуси, през дела, през онова, през което мина нашето общество през тези 25 години. И разбира се фокусираме върху важните казуси. Знаете също така, че в сегашната поредица ние каним представители и хора, които са носители на нашите награди. За да ни на правото да знам 28 септември, създаден в София, България през 2002 година и признат в ден днешен от ЮНЕСКО и ООН през 2015 и 2019 година. Днес на гости са ни Регина Стоилова от За земята и Greenpeace, две така знакови неправителствени организации, работещи в сферата на околната среда, и колегата от правния екип на програма Достъп до информация, адвокат Стефан Ангелов, който от години наред работи по много от делата на програма Достъп до информация и разбира се на нашите приятели, клиенти, с които заедно водим тези битки рамо до рамо. Аз така си спомням, че За земята е една от най-старите организации, с които ние имаме така контакт, още при основаването на програма Достъп до информация и първата ни дейност, започването на дейността ни, далечната 1997 година, се запознахме с тогава представител на За земята, Огнян Ненев се казваше. След това с много други сме работили. Работили сме по много важни теми, сред които АЕЦ Белене, сред които магистрала Струма. Но днес сме така решили да се фокусираме върху една изключително важна и актуална тема за столицата, но всъщност и за страната, защото има и други градове с тежко замърсен въздух. Това е темата, свързана с чистотата на атмосферния въздух. Преди няколко години аз си спомням, че За земята започна този дебат и с конкретни дела. В началото те попаднаха при мен, а после колегата Стефан Ангелов вече много по-дълго време продължи да действа и разбира се и адвокат Регина Стоилова. Естествено, ние, а включно и вие, така си партнираме и по много други казуси. Регина, аз бих искал да започна разговора с един въпрос. Как попаднахте на темата за чистотата на въздуха? Откъде дойде? Тя през някъде периода 2016-17 година, ако си спомням добре, и как се развиха нещата? Аз започнах да работя За земята и Greenpeace горе-долу точно в този период, около 2016, но не съм била в лично качество в процесите по избора на теми, но пък се оказва, че така горе-долу от началото на правната им работа, тъй като аз съм юрист и ги подпомагам в воденето на дела, издирване на информация, разбира се с ваша помощ, и нейната интерпретация. Безспорно, качеството на въздуха и чистотата на въздуха е тема, към която хората са много чувствителни. Вече, бих казала. И надявам се, че в някаква степен това стане именно и с помощта на работата на организации като За земята, които вече всъщност 10 на години работят по тази тема. Много ти благодаря. Аз всъщност исках да питам и как се стигна до темата, свързана с измерването на чистотата, точките на измерване. Тя дойде някак много естествено, тъй като ние в самото начало се бяхме насочили към програмите за качество на въздуха. Програмите за качеството на въздуха, това са, може да звучи така теоретично и неясно, но всъщност са
са актове с много голямо практическо значение, тъй като именно чрез тия актове общината, тя е компетентният орган, когато има наднормено замърсяване, трябва в този акт да вземе решение по какъв начин да намали замърсяването на въздуха и да се приведе качеството в норми, които да са здравословни и да не поставят риск. Сега това пак може да звучи абстрактно, но всъщност говорим за конкретни мерки, каквито могат да бъдат зоната за ниски емисии. Мисля, че вече повечето хора би трябвало да са запознати, понеже такава се въведе в София, макар и сравнително скоро. Това могат да бъдат забрани за изгаряне на горива, твърди и така нататък. Така че тези програми са изключително важни и ние към онзи момент се бяхме насочили с идеята да ги обжалваме, като по този начин да въведем една много успешна практика от други европейски държави, особено в Германия, които именно чрез оспорване на програмите бяха в съд, бяха успели да предизвикат една много положителна съдебна практика, която имаше голям ефект. Тоест, това беше механизма, чрез който се бяха и чрез въвеждане на по-амбициозни мерки се е постигнало подобряване на качеството на въздуха в много градовете. Ние искахме да репликираме тая практика. За съжаление обаче, ние се сблъскахме така с консервативността, бих казала, на нашата съдебна система и от 2017 включително и до ден днешен, тъй като последното дело срещу програма, което водихме, беше 2022 началото, последния отказ, който получихме, нашите съдилища продължава да твърдят, че гражданите, които дишат замърсения въздух, нямат право да оспорват мерките, които са обективирани в тази програма, и да искат съда да провери дали те отговарят на законовите изисквания. И така, аз малко разширих, но в хода на тази работа през годините ние започнахме да виждаме така, като една нишка започна да изпъква важността на измерването и започнахме да си задаваме въпроса всъщност дали се мери правилно. Сега това може да звучи много пак не конкретно, но измерването в София конкретно става чрез автоматични измервателни станции. И има специфични нормативни изисквания за тях, къде трябва те да бъдат разположени. С времето се оказа, че това има много голямо значение за данните за качество на въздуха, а именно тези официални данни са основата, с която се работи и въз основа на тях се казва постигнати ли са нормите и какви мерки се вземат. Така че така дойде темата. Естествено стигаме и до темата достъп до информация. Тук само искам да кажа нещо, което пропуснах в началото да съобщя, именно, че за Земята е носител на наградата Златен ключ, разбира се, в категорията неправителствена организация, за да ни е направото да знам през 2017 година и то е точно с този цикъл дела. Това беше първото дело. Тогава проблемът беше, че се отказваше да се предостави информация за почасовото измерване с съображение, че така щяло да се изкриви всъщност представата, тъй като те искаха в точно определен от тях обаче момент от денонощието да се дадат изчисленията. След това имаше проблем с неизпълнението на съдебното решение, което беше да се предостави информацията и от тук нататъка Стефан Ангелов пое щафетата. Стефане, какво се случи нататък? Да, и аз се сетих, като говореше Реген, всъщност това са едни от първите дела, които и аз съм водил, защото аз се вписах като адвокат през 2018 година. И всъщност те бяха серия дела, с които започнахме да отговаряме на въпроса не просто как се мери, а какво се мери въобще. Защото отначало дори за Земята се чудехме тези автоматични измервателни станции как работят. И всъщност едно от успоредните дела, които водихме и което беше изключително полезно за успешното завършване и на тази серия дела, беше дело по едно... всъщност беше едно заявление, с което се задаваха въпросите какво измерват тия автоматични измервателни станции, на колко време събират тези измервания, кои данни съхраняват, кои данни са валидирани, пък кои не са, пък как се съхраняват, за какъв срок се съхраняват. В крайна сметка получихме на около 9 въпроса, отговори с по 1-2 изречения, от които ставаше напълно ясно, че почасови измервания се запазват, точно така както бяха искани в заявлението от начало на За Земята,
че се запазват всички измервания, независимо дали са валидирани или не валидирани по методологията, която се прилага по стандартизирания метод на измерване и че всички данни се съхраняват за практически безкрайен период от време, т.е. и данните, които бяха поискани с началното заявление, могат да бъдат получени. В крайна сметка след един цикъл от, мисля, 3 дела, в които 3 различни отказа на Изпълнителната агенция по околна среда бяха отменяни, с това доказателство, което предоставяше информация за това как работят самите автоматични измервателни станции, накрая успяхме да убедим 2 съдебни състава, които казаха на Изпълнителната агенция по околна среда: вече изчерпахте основанията за отказ, няма на къде повече да отказвате, длъжни сте да предоставите информацията. И Изпълнителната агенция всъщност от тогава нататък промени практиката си и започна да предоставя тази информация, включително и в машинно четим вид. Те преди това я предоставяха само на общините и даваха на общините да решат как те да я предоставят. Столична предоставяше под формата на някакви графики, не много ясни. Но да, това бяха първите дела. За мен много любопитно беше, че тогава информацията, която търсехме, беше свързана с финните прахови частици. И с Регина, с доктор Стоилова, извинявайте, когато си говорихме в подготовката на днешния подкаст, се зачудихме точно кога е станало обрата, кога сте решили за Земята да търсите информация вече не само за серния диоксид и за финните прахови частици, а сте се обърнали към азотния диоксид и какъв е смисъл на тази промяна? По принцип, като говорим за замърсяване на въздуха в София и казваме наднормено, исторически в София замърсяването е с финни прахови частици. До към 2013 има наднормено замърсяване и с азотен диоксид. Но тогава, това вече са повече от 10 години към днешна дата, по официални данни в София замърсяването с азотен диоксид е в норма. Сега, азотен диоксид, това е замърсител, който се отделя основно от трафика, най-вече от дизеловите двигатели, докато при фините прахови частици основният източник е битовото горене. Отново от трафика, но в по-голямата си степен, като казваме битово горене, това е отопление на твърдо гориво. Идва от този източник и това има голямо значение. Не толкова от автомобилите. И от автомобилите, но в по-голяма степен от битовото отопление. И така тръгнахме от тук, при което през 2021 всъщност колегите започнаха да мерят азотен диоксид, като за азотния диоксид те няма как да мерят с официалните станции, нали? Това е ясно. Това щях да питам, как всъщност става това мерене? Меренето на азотен диоксид конкретно може да се извършва и чрез едни тръбички, които са в сравнение с официалните измервателни станции. Стефан, знам, че е наясно. Всъщност официалната измервателна станция, тя е като един мини фургон. Тоест тя е едно голямо съоръжение. Те за това са и доста по-скъпо струващи за поддръжка и те измерват много замърсители. Финни прахови, серен диоксид, поредица. Затова това е един много по-скъп и води се много по-надежден начин за измерване, но има и други начини за оценка на въздуха, нали, за измерване. И единия конкретно за азотен диоксид с тези тръбички, който пък се използва в доста европейски държави, тъй като са сравнително точни. Но измерва само този замърсител. Измерва само този замърсител. Има неофициални методи за измерване и на финни прахови частици. Те са едни сензори, както тези на Столична община. Нали, като погледнем, има, нали, данни, които и в реално време могат да се видят. Те се измерват чрез сензори. И на частната мрежа. Да. RBG София. Да. Различни са технологиите и те имат и различна степен на точност. Но тръгвайки от това, че в София се оказва, че по официални данни има спазване на нормите на азотен диоксид, Екологично сдружение за Земята проведе поредица от измервания, като от 2021 целогодишно се извършват на много точки, между 20 и 30 точки в София. И резултатите, те са публични. И това е пак със собственото измерване. Това е със собственото измерване, като за да се валидират данните, за Земята мери и точно до официалните станции. Интересното е, че
за Земята, измерванията на за Земята са дори леко по-ниски, т.е. дори малко по-ниски концентрации от тези на официалните станции показват, което е също основание, за да се докаже валидността на данните. Тоест, вие ги съпоставяте данните, защото така се верифицират всъщност едните с другите. И резултатите са много интересни, но очаквани, бих казала, в много точки в София, като през една от годините единствено в официалните станции се измерва несъответствие, надвишаване на нормата, като на булевард Александър Малинов в Младост е точката с най-висока концентрация, която за Земята мери, и тя е 1,5 пъти над нормата. Това е много. Но всъщност казвам, това е очаквано, защото ако съпоставим София с един град като Мюнхен, те са със сравнително близък брой на население, всъщност в Мюнхен има наднормено замърсяване с азотен диоксид, въпреки че те имат по-нов автопарк, а в София по официални данни няма, което е странно. Но като така, през годините, като направихме един по-детайлен анализ, се оказва, че стигаме до извод, че станциите официалните не са разположени съобразно законовите изисквания. Това е интересно, но Стефан ще доразкаже. Самата изпълнителна агенция по околна среда си го казва в официален документ, че те не са поставени където трябва. И всъщност това води до едно изкривяване на данните, а именно официалните данни прикриват буквално замърсяването. Да, как стигнахте всъщност до тази информация за поставянето и признанието, че не се поставят на точните места? И още един въпрос има, между другото. 2017 година си спомням, че в София имаше 4 станции за измерване всичко на всичко. Сега мисля, че са повече. И това исках да питам, дали знаете в момента каква е бройката горе-долу? Да, тя е публична. Те са 5 са в рамките на града и Копитото, която тя е фонова, нали? Тя мери само фон. Но те са си едни и същи. Не са нараснали особено, да. Не са нараснали, премести се станцията от Орлов мост. Това беше всъщност едната станция, която се подобри качеството, да, защото беше всеизвестно. Защото се озова в парк. Беше всеизвестно, че тази станция отчита най-тежките резултати. Място, най-ниското, където се събира най-мръсен въздух, отиде всъщност на място, където въздуха е много по-чист. Къде всъщност отиде? Ами тя пак е в Младост, но законовото изискване, понеже тя е ориентирана... Не, тя е в двора, в задния двор на НИМХ, на Националния институт по метеорология и хидрология. Всъщност точно това се признава в официалния доклад на ЕОС, че по законово изискване тя трябва да отстои тази станция на не повече от 10 метра от бордюра на булеварда. Тя обаче е, по официални данни, пак казвам, между 65 и 89 метра. Казвам между, защото в различни... България, българското правителство по различен начин докладва данни. Веднъж докладва 65, веднъж 89 метра пред Европейската комисия, но виждаме в колко пъти е разликата. Тоест бордюра се мени в времето и пространството. Може би е въпрос на различни методи на измерване, но искаме да кажа, важното е, че в много пъти по-далече от трафика и съответно не измерва реалното замърсяване. Всъщност тази информация използва ли се в делата, в които се опитвате вече да поставите въпроса за законността, нали, за това дали се осъществяват правилните мерки, законосъобразните мерки, свързани с чистотата на въздуха, или в смисъл предполагам, че ги използвате? Без да издаваме много тайни, тя тепърва ще се използва. За Земята подадаха едно предложение, искане. Подадохме искане, защото ние дълго време чакахме Министерството на околната среда и водите, Изпълнителна агенция по околна среда да си свършат работата. Те започнаха така наречения преглед, преразглеждане на местоположението на станциите, което трябва да правят на 5 години. Те са го правили 2021. Следващото такова преразглеждане направиха те са го правили 2011. След което ние така активно вече започнахме да изискваме информация по това и на една среща те ни бяха казали, ето 2021 това ще се случи, 2022 и те наистина 2022 направиха такъв преглед. И от този момент ние всъщност се опитваме в продължение на няколко години да се здобием с резултатите
от този преглед и тук вече Стефан те не са публично достъпни, не са публично достъпни. Не са, на всичкото отгоре са предвидени тези прегледи на поне 5 години, както от българската нормативна уредба, от една наредба, така и от европейската директива. Нещо повече, което директивата за чист въздух, която сега се прияна много. Нещо повече, нещо, което доктор Стоилова пропусна да спомене, но е изключително важно и аз го знам от нея. Всъщност е, че европейските директиви изискват да се предвижда и алтернативни начини, на мерене на замърсяването на въздуха. Тоест, само разполагането на една автоматично измервателна станция не е достатъчно, а държавите трябва да предвиждат мерки и на алтернативно мерене и затова тези тръбички, измерването с тези тръбички, които са сравнително ефтини на азотен диоксид, което е и сравнително лесен начин на мерене, се използва от други държави в Европейския съюз като алтернативни начини на мерене и тези данни, които се създават чрез меренето с тръбички, се приемат и за официални. В България обаче не. За земята ги правят изцяло със собствени средства, като едно частно мерене, което доказва разликата в това, че частните данни на земята, неофициалните, показват има замърсяване. Данните на автоматичната измервателна станция, сложена в двора на института, показват няма замърсяване. И затова е интересно, всъщност от тук беше тръгнала цялата нова кампания на земята, които тогава се обърнаха към нас, за да помогнем да намерим информация защо изпълнителната агенция, първо как изпълнителната агенция и Министерство на околната среда и водите извършват преоценката на разположението на автоматичните измервателни станции. Второ, как се извършили и какво става. Тогава се оказа, че започнато е изготвянето на един такъв доклад. За земята всъщност са предоставени данни при старото преоценяване на местоположението на измервателните станции, са предоставени данни, включително отделните протоколи от минаването и оценката на работната група, какво отидахме, когато при станция еди коя си, какво установихме там, тя къде се намира, спазва ли изискванията, не спазва ли изискванията. Изведнъж това се е случило през 2011-2013, тогава са давали тази информация. Сега при новото преоценка през 2021 и 2022 има работна група, но тези отделни протоколи са напълно тайни, въобще не отказват да ги предоставят. Самият доклад с общата работа, която е извършена, също отказаха да предоставят, въпреки че дават данни, че такъв доклад съществува. Излезнал е някакъв проект от Изпълнителната агенция към околна среда през 2022 година и е отишъл в Министерството на околната среда и водите. Там обаче министърът бил сложил някаква резолюция за някакво допълване, не става ясно какво допълване, какви са причините, и затова докладът бил върнат в Изпълнителната агенция по околна среда и видите ли, това е от тук нататък подготвителна информация, да. Докладът не е завършен. Може да е вечна подготвителна информация. Няма как да ви дадем. Точно така. Ние съдебното дело го водихме през 2024 година и това показахме и на съда. Вече 2 години този доклад, който уж е готов, не излиза от Изпълнителната агенция по околна среда. Те не могат да го допълнят. Тази резолюция министъра, която е сложил, явно много ги затормозява или има някакви други причини, поради които не излиза доклада. Това направи силно впечатление на съда. Той го спомена и в решението си, като съвсем ясно потвърди правилото, което така или иначе съществува в Закона за опазване на околната среда, че основание за отказ от информация като подготвителна в правото на опазване на околната среда не съществува. В правото на достъп до информация за околната среда не съществува и затова информацията трябва да бъде предоставена. В резултат на делото информация беше предоставена, но тази информация, която беше предоставена, беше справка от доклада. Тоест, не беше даден самия доклад. Не бяха дадени, точно така, не бяха дадени никаква част бяха изискани 2 от протоколите за 2 от станциите. Не беше предоставен достъп до тези протоколи, защото информация била дадена в общия доклад. А информацията за общия доклад е справка, от която не е ясно кое е преразказ, кое е цитат и коя информация от доклада е изпусната. Тоест има едно ниво на неяснота и на тайност, която продължава да съществува там, а пък тя е изключително
ключова за това как гражданите могат да участват в взимането на решения и от това как ние можем да си съставим мнение и организации като за земята, дали работата, която е задължителна и по директивите, е свършена правилно от изпълнителната агенция от Министерството. Тук само искам да обърна внимание и на нашите зрители и слушатели, защото да не ставаме много специализирани, но важното е да знаят точно това, което ти отбелязваш, че и по закона за достъп за опазване на околната среда, и по Орхуската конвенция, и по директивата за достъп до информация за околната среда, такова ограничение, свързано с подготвителни документи, не съществува, което е много важно, когато става дума за информация за околната среда, защото идеята е, че заинтересованата общественост има широко право на участие в процесите на вземане на решения. А как ще участва, без да има достъп до проектите, до незавършените документи? Тоест това, което за обикновения достъп по закона за достъп до обществена информация все пак може в определени моменти да има такова ограничение, тук за околната среда не би трябвало да има. Аз точно като допълнение на това, което ти казваш, тъй като вече няколко години работиме по тази тема и то е много видно, че компетентните органи в лицето на МОСВ, Изпълнителна агенция по околна среда, гледат на този процес на измерването на въздуха, на качеството на въздуха, като на строго специализирана техническа експертна работа, в която обществеността няма абсолютно никакво участие и достъп. Това мисля, че е видно още от първите дела, за които Стефан говореше, за това, че информацията първо не е предоставена, самите измервания. И исках само да допълня и да върна малко разговора, но благодарение на това към момента тези данни са налични в машинно-четим формат на страницата на ИОС и това е много важна информация, с която обществеността може да работи. Но за процеса за поставяне на местоположението на станциите за измерване, абсолютно същото нещо. Ние всъщност, въпреки години работа и многократно допитване, така и не можахме да установим въз основа на какъв акт на орган са поставени тези станции. И всъщност историческия поглед е много интересен, защото това, което ни отговориха, те станциите са поставени още първите станции 1975 година. След това се каза, че може би това не са били всичките, които са, някои от тях, но станциите, които са в София, може би с изключение на местенето на станцията от Орлов мост в Младост, са поставени преди повече от 20 години и всъщност Изпълнителна агенция по околна среда казаха, че те не разполагат с акта, въз основа на който са предоставени. Защото тогава не е имало такава агенция. Или не е имало и такава нормативна рамка, да, но... Мисля, че беше 2001 година с закона за опазване на околната среда създадена. Преди това не съществуваше, според мен, Изпълнителната агенция. Затова не мога да кажа. Но другия интересен въпрос е, и това е много, надявам се да е интересно и за зрителите, всъщност за така наречения преглед, този доклад, до който достигнахме. Всъщност този преглед, той би трябвало по директива и по нашето законодателство да прецени дали са спазени сега нормативните изисквания. Но те нормативните изисквания, освен тези 10 метра, които казахме, които са много конкретни и те се установяват чрез преглед на място. Тоест тя работната група има една работна група, която ходи на място и ние сме виждали по протоколите от 2011 година, те ни бяха предоставени. Всъщност за всяка една станция констатациите се състояха в едно изречение. Станцията отговаря на изискванията на наредбата или станцията не отговаря. Само че ако с преглед на място можеш да установиш дали има отстояние 10 метра, много по-важното изискване на нормативната уредба да се мери на най-замърсеното място, но да се мери не всички, то не е за всички станции, то е за станциите като система в даден град. Тоест, трябва да имаш поне една станция, която да отговаря на това изискване. Това няма обаче как да го установиш с преглед на място. И от което за да се установи това, практиката изисква именно такива алтернативни измервания, като тези, които за Земята прави. Това е практиката в други държави или така наречените математически моделирания. Не знам да обясним ли накратко. Да. Математическо моделиране се прави
за да се прецени какво е замърсяването на въздуха, като то е едно изчисление с едни сложни компютърни модели. Въвеждат се данни за емисиите, т.е. трябва да знаеш какви емисии се отделят във въздуха, какъв е релефа, каква е метеорологията и въз основа на това се прави едно изчисление всъщност къде какво замърсяване има, какви концентрации. Така че това също се използва. Използват се инвентаризации. Нали? Това е, когато знаеш какви емисии има. И възоснова на това ти трябва органа, това виждаме, че е една хич не лесна задача, с сложна техническа информация, експертен поглед. Възоснова на това трябва да се вземе решение, всъщност, кои са най-замърсените места и там да има поне една точка. Там, поне един твой пункт да мери там. Безспорно, това няма как да стане с преглед на място. Така че 2011 година това не е направено. От справката, който видяхме от доклада на прегледа през 2022 година, можем да заключим, че това не е направено и през 2022 година, защото там констатациите също повтаряха отговаря на нормативната уредба или не, като за станциите в Младост и Павлово се казваше, че те не отговарят на изискването за 10 метра. Но нямаше и дума за това как компетентният орган се е уверил, че поне една станция в столицата измерва най-високите концентрации на замърсяване, което е много обезпокоително. А от тук нататък какво се планира? Каква е идеята да се надгради над вече постигнатото и да може да се получат повече данни, така че да се улови повече реалната картина на нещата? Ами за Земята мери от 2021 и данните са доста... Със собствените измервания. Да. Ние ги, въпреки че сме имали много така неофициални разговори, това е публична информация, вече ги предоставихме и официално на МОСВ с искане да се предприемат съответните мерки, а именно и да се направи този преглед по начина, по който трябва. Като бъдат взети предвид нашите данни, биха могли да бъдат един добър източник. Всъщност това е и една добра практика, както виждаме в новата директива. Миналата година се прие нова директива за чистия въздух и там много повече се говори за моделирания като начин за информиране на органа, за да се спазят изискванията. Виждаме и практиките в други държави, които предприемат такива измервания, не само с официалните станции, именно за да могат компетентните органи в България в лицето на МОСВ да предприемат необходимите мерки и да осигурят измерване, така че ние да знаем всъщност какъв въздух дишаме, защото смея да твърдя, че данните за Земята поставят един много, много сериозен въпрос на масата, а именно може да се окаже, че над 10 години в София по официални данни няма замърсяване, то бива прикривано, в резултат на това не се изземат мерки. Само ще кажа, че зоната за ниски емисии за транспорта, която се въведе, е само за 3 месеца, защото тя е съобразена с замърсяването за финни прахови частици, което е пиково през зимата. Докато замърсяването с азотен диоксид, то е по-целогодишно, тъй като то е с източник от трафика. Тоест, ако ние имахме едни официални данни, които потвърждават и казват, че имаме замърсяване с азотен диоксид над нормата, Столична община щеше да бъде задължена да приеме една целогодишна зона, което да има много по-голям ефект и да ни пази. Точно това щях да питам. Какво е взаимодействието между Изпълнителната агенция по околната среда и Столична община, защото всъщност какво излиза? Единия трябва да обработва данните, да събира, да ги обработва, другия трябва да прави политики, но всъщност как се случват тези неща? Случват ли се? Сега наблюденията показват различни неща. Според мен Столична община, първо, трябва да кажем, че доста отдавна взимат мерки, поне на хартия, наредбата за организация на движението в Столична община от сега не мога да се точно от коя година, поне 2020, ако не и по-рано, има 2 разпоредби, които забраняват влизането на определен тип дизелови автомобили, автомобили с дизелови двигатели, тежкотоварни обикновено в кои си части зона 1 или строгия център. Въпреки това, напълно ясно на всички е, че тези разпоредби дори няма начин
как да се контролират. Не е изградена въобще система на контрол на тези разпоредби. Тоест, на хартия са взети някакви мерки доста отдавна, още преди създаването на зоната с ниски емисии. На практика те няма как да се спазват. Изрично има изявление в годините на Столична дирекция на вътрешните работи, че видите ли, те нямат начини да измерват какво замърсяване правят отделните автомобили, въпреки че много любопитно Столична община на няколко пъти купува газоизмерватели, или се наричаха тези урди, които мерят газовете, които излизат от автомобилите, купува ги, подарява ги на Столичната дирекция на вътрешните работи. Столичната дирекция на вътрешните работи казва благодаря и в най-добрия случай си ги слага в мястото, което всички познаваме като КАТ София, място, където се прави първата регистрация на автомобилите. Мисля, че там тези газоизмерватели се използват, въпреки че част от тях са мобилни и могат да бъдат използвани и на улицата. Това обаче до сега не се случва. Така че какви точно мерки приема Столична община е много спорно. Не случайно за земята правят опити да оспорват програмите за качеството на въздуха от доста отдавна. Доколкото си спомням, дори изрично директивите предвиждат, че тези програми трябва да бъдат оспорваеми в съда, т.е. трябва да може да бъдат обжалваеми, само че българското административно право казва, все още пробив те не са никакъв административен акт, съответно не могат да бъдат казват, че са вътрешноведомствени. Да. Тоест вътрешноведомствено означава, че не засягат правата на гражданите. Да, въпреки че Конституционният съд през 1995 година изрично е казал, че може едно решение да ни засяга, дори да е привидно като вътрешно-ведомствено структурирано. Отрича съда този акт да засяга. И много забавното, извинявам се, но не мога да не го кажа, понеже към момента, когато ги водихме тия дела, те бяха поредица от дела, ние се позовавахме на задължителна практика на СЕС, на Съда на Европейския съюз, който се признава правото на оспорване на програмите за качество на въздуха, но Българския върховен административен съд не я прочете така тази практика, не знам как да го кажа по друг начин, защото въпреки, че беше показано, дори има в едно от определенията няколко решения, в които се казват, ама тия решения не казват, не ви дават право на достъп до съд, докато всеобщото тълкуване на тази практика е точно в този смисъл. Аз дори си спомням, че преди доста години, макар бяхме искали, мисля, че беше по дело на земята и преюдициално запитване, но тогава в състава на Върховния административен съд сметна, че не е необходимо да се изяснява съдържанието на директивата за достъп до информация и директивите за ядрените мощности. На мен би се иска малко да кажем и за другите. Всъщност, за земята работи в много други области и ползва достъпа до информация. Правото на достъп, има дела. Помня за въглищните централи, ЕСО, имаме актове за установяване на нарушения и може ли да припомните горе-долу какви са така по-новите казуси? Тези, които сме имали, заедно бяха една дълга серия на ЕСО, но ЕСО бяха с, може би, Greenpeace и за земята. Въпреки, че двата екипа се координират. Работят доста тясно. Там беше тези теми. Любопитно. Пак беше продължение на една стара серия дела за тъй наречения студен резерв, който трябва да пазят различните електрически централи въобще, произвеждащи електричество, който студен резерв заради старите скандали, в които се оказа, че общо взето такива централи, които не са способни да произвеждат енергия, въпреки това получават финансиране за поддържането на някакъв студен резерв. След това имаше промени в закона за енергетиката. Сега тези резерви се наричат за първично и вторично регулиране и балансиране на мрежата. И информацията, която се търсеше, беше за различните търгове, които са провеждани за продажба на такова електричество или за балансиране на мрежата, т.е. моменти, в които електроенергийният системен оператор може да каже на някоя централа, ти сега включи и почни да произвеждаш повече, ти сега изключи и така нататък. Там беше една доста странна дълга серия от дела, в която пак електроенергиен системен оператор използва абсолютно всички възможни основания, на които можеше да откаже, докато най-накрая не се стигна в момент, в който съда им каза, вече няма основания, на които можете да откажете. И те предоставиха част от информацията. Въпреки това, отново там
мисля, че има... Въпреки, че промениха практиката си и предоставиха по-голямата част от информацията относно това какви пари са платили като цяло, какви мощности са произведени, въпреки това не цялата информация я предоставят към този момент. Може би защото тя е и доста голямо количество, а и така, там има други интереси. Иначе може би Регина ще ме допълни за... Те не малко дело водите. Имахме една поредица от дела, които Стефан... всъщност една поредица от дела, в която ние си ги водихме. Но се консултирахме с тебе, пак рамо до рамо, срещу Изпълнителна агенция по околна среда, които 4 съдебни решения, които казват, че... Но те не задължаваха. Това е пинг-понг ефекта, понеже стана ми много интересно. Ти каза, че на няколко пъти ви се е случило поредица от дела, при които органа си сменя основанията. Точно за това говорим. Искахме документите, с които въглищни ТЕЦ искаха да им бъде разрешено да не спазват новите екологични норми по европейското право. Тоест да продължат да работят без да се модернизират. Това беше така много гореща тема около 2019 година. Тогава Нено Димов беше министър на околната среда и водите. И всъщност големия въпрос беше, ще могат ли българските въглищни ТЕЦ да продължат да работят, тъй като новите норми за серен диоксид конкретно бяха много амбициозни и с оглед на въглищата, които нашите ТЕЦове горят, експертите казваха, че без много скъпи модернизации няма как да се справят. И съответно, така наречените дерогации или отсрочки на по-прост език бяха решението, но те за да се дадат, трябваше да се отговаря на определени изисквания и ние искахме достъп до техните искания, които пък трябваше да бъдат обосновани със съответните анализи. И тук имахме 4 дела, 4 спечелени дела, в които Изпълнителна агенция по околна среда просто какво ли не направиха, какви ли сменяха основанията, едно и също нещо по 100 пъти отказваха. Скандалното беше, че те през цялото време прилагаха Закона за достъп до обществена информация, въпреки че още от първото решение се каза, че това е информация за околната среда, но те продължаваха да се обръщат към ТЕЦовете и да ги питат може ли да предоставим информацията, като се позоваваха на Закона. Точно така. Като се позоваваха на Закона за достъп до обществена информация и само това се повтаряше. И казваха, ама те ТЕЦовете не ни дават. И съда отново им казва, това е информация за околната среда. И те добавяха така и нови елементи. Абсурдното в случая беше, че накрая, ние даже вече след 4 съдебни решения, седнахме и им написахме едно писмо, което беше с указания как се прилага Закона за опазване на околната среда. Им казахме, вие трябва да предоставите поне информацията, която не е, която не смятате, че е защитена, макар че там абсурдното беше, те отказваха достъп до емисии, което по закон не могат. Да. Концентрации, достъп до обществена информация, височина на комини, неща, които сте публична информация. Наделяващи обществен интерес е специално записан за емисиите. Просто беше много така скандално, смея да твърдя. И в последна сметка това, което направиха, беше да ни дадат документите и информацията беше заличена по страници. Тоест, отново емисиите, експозиция на населението... Тоест, числата бяха заличени. Бяха заличени цели страници. И твърдението, всъщност, само като извод, това, което виждам, се видява в този казус едно много тежко непознаване на нормативната уредба от органа и на това, че той не знае как да прилага изискването за опазване на търговска тайна, защото ТЕЦовете това твърдях, това е търговска тайна. И органа, вместо да направи сам преценката, той се позоваваше изцяло на това, което му се казва от централите. На доверие. Да. С което беше много, то е видно много увреден обществения интерес и всъщност аз бях просто изумена от безпомощността на съдебната система. 4 съдебни решения, но нито един съдия не се престраши да ги задължи. Те винаги връщаха, за което вероятно, ние сме разсъждавали много, може да има някакво основание, но това е за мен много сериозен показател за недостиг или в нормативната уредба, или в прилагането й.
По наше наблюдение зависи на кой съдебен състав се пада делото често пъти, защото едни съдии са като че ли по-смели от други. Не знам, Стефане, какво ще коментираш по въпроса, но защото и ние имаме конкретни решения, в които се задължава, примерно, административния орган в 14-дневен срок да предостави достъп. Да. Не знам, аз тази серия дела за мен също беше много любопитна и така ми звучеше много наистина абсурдно развитието, когато го обсъждахме. Точно защото, въпреки че аз не съм проследявал, не съм чел, честно казано, от самите дела. Точно защото наша практика, включително така много известни съдебни състави от Административен съд София град, напълно са се съобразявали с това, което са осъдили преди това техните колеги, директно в решенията си казват: това основание ви е отпаднало, това основание ви е отпаднало, вие тук сте длъжни да предоставите информацията. И често, между другото, в наши дела се е случвало дори без да има изрично разпореждане в изпълнително-разпоредителната част, т.е. в диспозитива на съдебното решение, без да има изрично разпореждане, предоставете информацията, такова да има в мотивите и органа след това, включително изпълнителната агенция, да се съобрази. Така че тя, разбира се, винаги е много интересна практиката и заради това тези дела не са малко, защото всеки нов случай предостави нова възможност за развиване на аргументите, нов спор и обзето не е ясно съда как ще реши. И така. Така че, да, различна е практиката и затова има смисъл да продължава и обаче и да се водят битките. Благодаря. Аз всъщност с тези думи, че има смисъл да се водят битките, което категорично е така, много се надявам гражданското общество и такива утвърдени организации като За земята и Greenpeace да продължават битката за по-добра околна среда, в която да живеем и да дишаме. И разбира се, програма Достъп до информация ще продължава да бъде така на своя пост. Благодаря. Гост ни беше днес Регина Стоилова от За земята и Greenpeace, доктор по право и адвокат. И също колегата адвокат Стефан Ангелов от програма Достъп до информация. А на всички наши зрители желаем по-добра околна среда чрез достъп до информация.